Здравейте отново на поредната ни среща. Много се радвам пак да се съберем и да си поговорим за превенция на здравето. И миналия път, ако си спомняте, говорихме за детокса. Аз го разказах в много по-така общ енергиен план. Днеска, точно в противоположния полюс, сме избрали да говорим за нещо супер реално, което се натрупва в физическото тяло, и това са тежките метали. Благодаря на Цвета, че се съгласи да ни представи тази тема, защото тя е доста трудна и за доста от медиците, от парамедиците. Нали, ние някак си не се задълбочаваме в тези детокси, за съжаление, а само в последствията им. Затова давам думата на Цвета. Тя ще ви каже много мъничко и накратичко за себе си и започваме по същество по темата. Аз накрая, ако стане време, ще се включа само с няколко думички през хомеопатията, как можем също да детоксикираме тежки метали. Цвета, заповядай. Да, мерси и здравейте всички. За тези, които не ме познават, аз съм Цвета Йорданова. Аз съм завършила биология в НПВГ с втори профил химия и след това дойдох в Холандия, където работих за една от най-големите компании в света, която е Life Science and Material Science, включително фарма, отдел, Biomedical отдел, след това работих за Philips, което е Medical Devices, след това работих за SGS, която е фирма за инспекции, какви елементи има в различните храни, лекарства и така нататък. И последните 3 години работих върху един проект за AI Orchestration за раков болни. И не знам дали знаете, обаче само 5-10% от раковите заболявания са генетични, всичко останало е превентивно и тежките метали са едни от основните фактори за причиняване на рак. И да, много дълбах на тая тема и сега съм ви подготвила една презентация да споделя с вас. Сега ще си шерна екранчето. Виждате ли го? Да. Да, Okay. го виждам, супер. Така, Иренчо представи темата, как да се направи детокс от тежки метали, обаче не мога да си сменям страничките. Чакай да видя. С стрелките не става ли? Да, с стрелката. Да. Значи, в момента живеем в един от най-токсичните времена и токсините, особено тежките метали, идват от всички страни. Няма човек, който да ги няма в тялото, защото идват от въздуха, идват от водата, идват от храната. Така че е голям проблем и, както казах в моята в моето представяне, са един от основните фактори за причиняване на ракови заболявания. Значи в момента имат над 200 000 различни химични елемента в средата, в която живеем. Само в козметичните продукти са над 5000, обаче не всички причиняват бели. Има 7, които са най-опасните и които причиняват най-големите проблеми. Това са олово, кадмий, живак, арсен, алуминий, манган и желязо. Някои от тях участват в самите биологични процеси на тялото, обаче ако не са в баланс, причиняват проблеми, като примерно желязото. Другите не са част от биологичните процеси, но просто се натрупват. И презентацията, понеже не може да покриеме над 1000, над 200 000 метала, затова съм се фокусирала на тези 7 и информацията ви може и сами да си я намерите. Целта е да ви покажа как да мислите и за какво да внимавате. Така.
следващото. Значи, пътищата за постъпване може с храна, може с вдишване, контакт с кожата или ако имате примерно пломби или някакви, ако е имало инцидент, ако имате някакви биомедикал материали в организма или пък ако е трябвало да ви се прелива кръв или нещо друго. Това са различните начини за постъпване в тялото. Този, който е най-много подценяван, е кожата. Кожата е най-големият орган с най-голямата площ в организма и много от тежките метали постъпват през кожата. Сега съм направила 2 слайдчета да минем през 7-те метала и някои от моите открития. Примерно, живака, къде се намира най-много е рибата. И много хора, примерно, се задълбават в пломбите и като източник на живак, обаче рибата всъщност е много по-замърсена с живак, отколкото пломбата. Мисля, че имаше един ресърч и от пломба може да постъпи около 0.1%, докато от рибата над 5% в организма, така че ако ядете риба, го имайте в предвид. И сега последния ресърч е, че дори в омега-3, които идват от рибите, също има живак. Има омега-3, които са от растителен произход и много хора минават на тях. Оловото, боя, това мисля, че много хора знаят, че старата боя има много олово, прах, но има много в питейната вода и също в подправки канела, дори в куркумата, която се взима срещу ракови образования, но има много олово и е замърсена. Ако може да си ги намерите примерно куркумата има натурална форма, не прах, много по-чиста. Това, което за мен беше изненада, беше, че в керамиката също има олово. Тоест, ако ядеш от чиния, която е керамика, може от самата чиния да ти постъпи в организма. Какво е важно тук? Примерно, флорида не е тежък метал, обаче много хора минават на пасти за зъби, които нямат флорид в тях, а всъщност водата има над 500 пъти повече флорид, отколкото ако си измиете зъбите с паста. Внимание тук е на водата, че водата е много мръсна в наши дни и има много олово в питейната вода. Ако може да си взимате или десалинетор или някакъв друг уред да си изчистите, може да предотвратите поне този източник. Кадмия е един от най-популярните източни е цигарите, разбира се, дори и не само ако си пушач, ами като second-hand smoking, обаче може да го намерите в зърнени храни, зеленчуци и някои морски храни. Арсена, изненадата за мен беше, че ориза е много замърсен с арсен. И много хора минават на кафяв ориз, защото си мисля, че е по-полезен, обаче кафяви ориз има много повече арсен от белия. И ако искате, примерно, да го махате като източник, трябва да го варите, да изхвърлите водата поне 2 пъти и тогава намалявате арсена, но много от ориза, който е на пазара, е замърсен с арсен, също и шоколада. Шоколада и кафето, между другото, имат много арсен в тях и морските храни като цяло имат различни и в голямо количество тежки метали. Това са за тези. След това алуминий фолио, алуминиеви кухненски съдове. Много от хората
се страхуваха от пластмаси и минаха на алуминиеви варианти, обаче е много по-трудно да изкараш алуминий от организма, отколкото да изкараш пластмаса. Също може да се намери в водата, в различни храни и много от алуминия в организма идва от лекарства. Мангана, черен чай, овес, кафяв ориз и ядки. Значи, тук пак много хора си мислят, че кравето мляко или козето мляко, или по принцип животинското мляко е нездравословно и минават на овесено мляко, обаче то е едно от най-мръсните, защото овесен като храна е много мръсна храна. Ако е органичен, ако е чист овес, е здравословен, обаче е пръскан с пестициди, при самото обработка има много метали в него и самото мляко са го изследвали и има много тежки метали. Един от тежките метали е манган. Желязото, това ми е много болна тема. Аз съм вегетарианка и желязото, както знаете, има различни източници, животински, хранителни. Обаче проблема с желязото е, че първо участва в много биологични процеси и ни трябва. Обаче, ако е в прекалено много количество, тогава причинява оксидатив стрес на тялото и всъщност оксидатив стрес причинява ракови заболявания. Какво става в наши дни? Почти всички храни, зърнени закуски, барчета, какво ли не имат добавка на желязо. Синтетичното желязо почти не е усвояемо и в повечето случаи остава в кръвта. Биологичното желязо, което примерно си го намираш си го набавяш от примерно месо или пчелните продукти имат много желязо, сусама има много желязо, той много хубаво се усвоява. От спанака не се усвоява, само 2% се усвоява. Ако не се усвои, отива в кръвта и се натрупва и причинява бели. Значи, ако тежък метал влезне в организма, не винаги стои примерно в кръвта. От кръвта може да мине в лимфата. От кръвта и от лимфата може да се натрупа в най-различни органи. И дори да си направите кръвна картина или да си изследвате урината, това не означава, че не се е натрупал в някои от другите органи. Живака се натрупва много в мозъка и причинява проблеми на нервната система. Също оловото, мангана, кадмия се натрупва много в бъбреците. Между другото, много от пушачите си мислят, че всичките токсини от цигарите отиват в белия дроб и ако белия дроб им е добре, обаче много от тях всъщност имат рак на бъбреците, защото тия метали отиват много често в бъбреците и много по-трудно се изчистват от тях. Черният дроб е всъщност бъбреците, черния дроб, кръвоносната система, лимфната система, те са също детокс органи в организма. Те изхвърлят токсините и затова, когато имаш тежки метали, много често, ако те не работят добре, металите се натрупват самите тези органи, на които функцията им да ги изкарат от организма. Обаче не винаги. Примерно оловото може да се натрупва в костите и зъбите, някои се натрупват в косата. Както знаете, може да си направите изследване на косата и да видите дали имате тежки метали. Арсена в сърцето причинява проблеми на кръвоносната система и така. Значи, забележката тук е, че ако сте изложени на тежки метали,
те не винаги ще се натрупат в органа, който примерно ги приема, както примерно кадми, пушачи, не отива само в белите дробове, отива в бъбреците, отива в черния дроб. И второто, дори да си направите изследвания на кръвта, на урината, това не означава, че не са се натрупали някъде на друго място. И затова е толкова сложно първо да се установи какъв е проблема и второ да се реши. Да, тук е значи това е слайдче за различните видове как може да се тестват, обаче в повечето случаи тестването не е достатъчно. И също съм направила тук забележки, че примерно ако си направите кръвна картина, понякога ако е имало примерно ако днеска сте били изложени на тежки метал, може да го намерите в кръвта, но ако се изхвърли, не винаги означава, че е натрупан. И обратното важи, ако го няма в кръвта, ако се е натрупал в някой друг орган, означава, че нали, примерно по-дълъг срок се е натрупвало и може да не се хване. Тоест, тестовете са много субективни и някои са за краткосрочно натрупване, други са за дългосрочно натрупване и трябва да се гледа целият контекст и вие самите да си знаете, окей, това са източниците на тежки метали, колко време съм бил изложен на тях, има ли шанс да се натрупа, какво мога да тествам, да видя дали има проблем. Другото нещо е, че металите се натрупват с години и раковите заболявания, примерно от ракова клетка до тумор, отнема между 5-10 години. Тоест всички тия процеси са много бавни, както да се натрупат, така и да се изкарат от организма. Така че пътищата за изкарване са през бъбреците, черния дроб, жлъчката, червата, белите дробове, кожата. Какво искам да кажа тук е, че ако един от тези органи не работи, е много трудно да се направи детокс. Тоест всички тези органи трябва да са да са чисти, да работят добре, за да може да си направите пълен детокс. Това е едно слайдче, където съм си събрала различни начини, по които може да се направи детокс. Сауната на мен е един от любимите, защото не е инвазивен и първо, че се отделят много от тежките метали, второ се задействат хит-шок протеини и по принцип сауната е много полезна. 3-4 пъти седмично е най-добре. И всъщност е важно колко време се седи в сауната. Това е номер 1, защото ако седите под 15 минути, може да не се задействат процесите и да се отделят металите, или пък може да се отделят, ама не в такова количество или не толкова ефективно, колкото искате. При всеки е индивидуално. Когато тялото се загрее над 39 градуса, тогава се задействат обикновено тези процеси. При някой след 15 минути, при другия след 20-30 минути. Ако някой има много токсини в организма, обикновено тези хора не могат да се потат лесно. И тогава при тях трябва да седим по-дълго. Обаче, ако правят редовно сауна 3-4 пъти, тогава започва потенето се активира и тогава почва и детоксификацията. Другото нещо е лимфен дренаж. Само инфрачервената ли препоръчва, защото виждам, че нея си написала? Не, всъщност обратното. Традиционната сауна. Традиционната. Защото виждам, че пише в скобички, да. Инфрачервената дори не загрява тялото толкова много, колкото традиционната сауна. Традиционна сауна, как казват, финландска сауна,
е най-ефективната. Инфрачервената сауна, тя не загрява тялото толкова много и не се задействат процесите, т.е. не е толкова ефективна. Но е алтернатива, но е много по-лека. Да. И 50-60 градуса минимум. Аз един ден сауната беше развалена и не беше на 80 градуса. Само 5 минути издържахме. Обаче 60 градуса трябва да са достатъчни. Да. Лимфен дренаж, това между другото го научих от една онколожка, която лекува раково болни. Значи много от токсините кръвта ги изчиства. Нали? С кръвта отиват до органите, които ги елиминират и така нататък. Обаче, ако не може това, което не се изчиства с кръвта, отива в лимфата. И както знаете, примерно сърцето помпа кръв и по този начин я предвижва в тялото. Лимфата никой не я мърда. Единственият начин лимфата да се мърда е ако се движите, ако спортувате или ако си правите лимфен дренаж, лимфен масаж. Обаче много от тежките метали и токсините отиват от кръвта в лимфата, от лимфата отиват в лимфните възели, натрупват се там и всъщност хора, които имат страшно много тежки метали в организма, когато ги сканират на скенер, виждат, че лимфните и възели са продути, пълни с токсини, и им ги режат, обаче лимфните възели всъщност като информационен център на имунната система. Те казват, това е вредно, ще задействам така че лимфната система и лимфния дренаж, въпреки че е по-индиректно, нали, не е примерно както с сауната да ти излезне от тяло. Забравя да кажа нещо. Значи, ако се върна тук, един от начините за елиминиране е кожата, обаче ако си спомните, един от начините за постъпване в организма също е кожата. Ако ходите на сауна, токсините ще излезнат, обаче трябва една да ги избършете, защото иначе се връщате обратно. Тоест, на минутата, след 15 минути или дори по време на сауната, когато се изпотите, трябва да си с кърпа, нали, да си чистите тялото, защото иначе токсините влизат обратно и тогава няма абсолютно никакъв ефект. Лимфната система не работи така, не излиза извън тялото, тя не е елиминационен орган, обаче с лимфния дренаж помагате на тъканен детокс, т.е. това, което е задръстено в тъканите, като задвижите лимфата, то се маха оттам и отива към детокс органите. Следващото значи това са хелатиращи агенти, примерно хлорела, спирулина, активен въглен, пектин и разни други, които са биологични молекули и по принцип ги харесвам, обаче ще дойда до това, защото от другата страна са, нали, инвазивните подходи и синтетичните агенти. Биологичните винаги са по-щадящи за тялото, но са по-малко ефективни, защото синтетичните са разработени с определена цел, детокс на този метал и са фокусирани върху него, докато биологичните имат по-широко действие, засягат повече процеси, затова са също и по-щадящи, по-бавни са, но са хубава алтернатива. Обаче пак, ако някой от органите не работи, и вие пиете примерно хлорела или спирулина или вземете активен въглен, тогава може да не се изкара извън организма и да си остане вътре и става по-голяма беля, отколкото ако нищо не правите. Така че трябва да имам слайдче на тази тема. Другото нещо е, че много от тези хилиращи методи, те не се свързват само с тежките метали, ми се свързват и с полезните метали, защото ако знаете, примерно, минералите също са метали, цинк, магнезий, мед и така нататък. Те също са метали. И, примерно, активния въглен, аз въобще не го харесвам, защото той се свързва абсолютно всичко. И изкарва всичко от организма. И ако сте изложени на някакъв тежък метал, който е много токсичен,
за деня да вземеш активен въглен, да се изчистиш е окей, но като превентивно, като нали, по-често приемано, аз не го харесвам, защото се свързва с всичко и разбутва най-различни биологични процеси. Това важи и за синтетичните. Много от както примерно аналогия може да е антибиотика, нали, не ти убива само лошите бактерии, ми убива и добрите бактерии. Същото и с хелиращите агенти, не ти изкарват само тежките метали, ами ти изкарват всичко от организма и става беля. А след това другото нещо е черния дроб. Черния дроб е основния, бъбреците също, но черния дроб е основния детокс орган на организма и при раковоболните казват, ако черният дроб не ти е наред, със сигурност ще се случи нещо лошо. Ако черният дроб не работи, всичко, не всичко, но много от тежките метали остават в организма и правят бели. В наши дни мнозинството от хората имат проблем с черния дроб. Защо? Защото, нали, не знам дали знаете fatty liver проблема, че не е само от алкохол, ами и от сладки неща. И всички ядат сладко. Дори да не искате да ядете сладко, слагат захар в млякото, слагат захар във всичките храни, в които са нали, processed food. Обаче дори да може да избягате от processed food, в плодовете има захар, не захар, ми глюкоза. И глюкозата следва абсолютно същия процес като захарта и причинява fatty liver. И в момента е голям проблем. Лактозата имаш предвид, сигурно. Цвети Моля? Лактозата имаш предвид в плодовете. Да, ами аз между другото, аз не знам, защото аз по-рано пих много сок от портокал, обаче сок от портокал от фреш, нали, портокал, обаче той сок от портокал и от ябълка са един от големите източници за fatty liver. Дори, примерно, ако си мислиш, че живееш много здравословно, ако си правиш смуфита или пиеш сок, тогава много, много се натоварва черния дроб и вече никакви сокчета, само чиста вода, никакви сокчета, защото сока дори е също processed food. Защото ако изядеш един портокал или два портокала, глюкозата много по-бавно постъпва в организма. Ако изпиеш един сок, това е шок за черния дроб. И дори да не е fatty liver, просто го шокира. И имам един друг слайд за всичките витамини, ензими, киселини, които участват в детокс процеса на черния дроб. Това са много сложни биологични процеси. Ако нещо ви е извън баланс, ако нещо не е наред, тогава черният дроб не работи. Тоест не е само глюкозата, захарта, fatty liver, ми с всичките витамини, ензими, протеини, минерали, които участват в процеса. Но това е голям проблем. И всъщност има една клиника за детоксификация и те почти не ползват хелиращи агенти, ами тяхната цел е примерно да се фокусират на черния дроб и да го изчистят и да го направят много ефективен. Тоест, те се фокусират на собствените органи на организма да направят детокс, а не да взимат външни агенти, но понякога, ако някой, примерно, има напреднало раково заболяване или някакъв много сериозен проблем, който е причинен от тежките метали, тогава, нали, ще отидем при инвазивните подходи. Значи, във връзка с черния дроб, понеже в самите биологични процеси на организма да детоксифицират, участват много кофактори, които са витамини, минерали, ензими, протеини. Затова е много важно храната и хранителните елементи да са в правилната пропорция. И това може като пак индирект метод за детокс да се спомене. Специално за белия дроб, това също съм го гледала. Как може да се детоксифицира бял дроб, защото това е много трудно. Почти няма агенти, които могат да отидат
в белия дроб и да се свържат и да изкарат от организма. Обаче какво помага там е, когато се диша чист кислород. И самия дроб от чистия кислород почва да изхвърля, нали, натрупаните метали и други елементи. Както знаете, има Oxidant Chambers и различни други методи да се вдишва чист кислород, за да се възстановят белите дробове, но най-ефтиният начин е просто да отидете в гората, между дърветата и да правите дихателни упражнения. Това е биологичен проблем, ще отнеме много месеци. Поне 6 месеца трябва да ходите на разходки в гората и да правите упражнения. Има най-различни дихателни упражнения, за да може да се изчисти. И другото нещо е физическа активност, пак не само за белите дробове. Когато тичате, примерно, или се напрягате, първо, че вдишвате повече кислород и, нали, белите дробове се чистят, но освен това кръвта, лимфата се задействат. При самия спорт, зависи какъв е. Имаше една среща, където говорихме за high intensity training, Иренче, помниш ли? High intensity training задейства всичките такива шокови протеини, които също са детокс протеини и чистят организма, така че физическата активност е много важна. Другото е хидратация и минерали. Един от елиминационните детокс органи на организма е бъбреците, така че ви трябва чиста вода, никакви сокчета и други напитки, чиста вода и хубава хидратация. Хидратацията пак имаше, мисля, че имаше една статика и дискутирахме. Много е трудно, защото ако пиеш вода, не означава, че я усвояваш и че си хидратиран. Може да пиеш по 2 литра вода и да си дехидратиран, но това е друга тема. Обаче е много важно за детокса също. Да, и както каза, във водата има доста токсини, така че ние ще направим една голяма тема за водата, между другото. Значи, това е такъв cursed circle, защото, примерно, самата вода ти трябва, за да се детоксифицираш, обаче е толкова мръсна, че тя самата ти вкарва, нали, тежки метали и други неща в организма. Примерно хелиращите агенти, те ти помагат за детокс, но те просто са мръсни. Не, ако ти е биологична, органична форма, е много чиста, но по начина, по който ги произвеждат и ги пръскат с пестициди и после при пренасянето ги замърсяват и при продукцията ги замърсяват, когато стигнат до нас, те са много мръсни. Има такива метали, които въобще не се срещат в природата, просто при преработката са влезнали по някакъв начин и това е голям проблем. Инвазивните методи, чакай да видя само колко време имам, окей. Инвазивните методи. Аз по принцип не съм биолог и обичам повече натуралните методи, въпреки че са по-бавни, са по-щадящи за организма. Инвазивните винаги трябва да платиш някаква цена на някакво място в организма. Обикновено при някакви примерно излагане на тежки метали в големи дози. Аз работих в manufacturing plant, няколко пъти съм била, когато е имало експлозия и са ми правили различни чистения. Тогава да, но като превентивен метод не бих го правила, защото винаги ще има някакво усложнение на друго място в организма. Значи има първо най-различни агенти, ADTA, DMSA. Много са ефективни и аз имам между другото няколко слайда, които зумват всеки един агент отделно, обаче може да видите там, че всеки един от тях или самия той е токсичен, или причинява гастроентерологични проблеми или други проблеми, така че трябва само, това са в принцип инвазивните подходи, са само с медицинска
нали, под медицински контрол. Значи това, което е интересно, наскоро имам приятели биохакери, почнаха да си правят експерименти с плазмафереза или хемоперфузия. И на мен в първия момент ми се стори много инвазивно. Нали, какво правят? Свързват те към една система, изкарват ти кръвта, кръвта минава през една машина, отделят кръвните клетки от плазмата, с плазмата всичките тежки метали се отделят и после вкарват заместваща течност, която примерно при операции се използва и ти вкарват обратно кръвните клетки с тази нова течност. И на мен ми се стори много инвазивно и си викам, това не може да е полезно от биологична гледна точка и се оказа, че съм права, защото ако минете през такава процедура с тежките метали, всичките антитела и имунни клетки отиват извън организма и тогава се причиняват други проблеми. Така че с всичките тези инвазивни подходи те са ефикасни, ако имаш проблем и трябва да се реши веднага, обаче в дългосрочен план правят проблеми на други места в организма. И пак, ако е шорткът, the long, на английски се казва the long path is the shortcut, защото шорткът никога не работи. Ако нещо е много бързо, обикновено прави беля някъде в дългосрочен план. Има други методи, които са, между другото, аз ги харесвам, примерно интравенозно се вкарва витамин С или куркума, или магнезия, или разни други неща, които пак, това са биологични молекули и са по-щадящи, отколкото предишните, обаче пак е инвазивно и причиняват дали. При раково болни интравенозно витамин С и куркума е много ефективно, обаче ако искаш, примерно, профилактично да използваш витамин С, можеш да пиеш лимонова вода всяка сутрин. Можеш да си готвиш с куркума, не прахче, ами истинската куркума. И всъщност дългосрочен план, ако пиеш лимон и ядеш куркума, ще има, нали, в дългосрочен план същия ефект, ако си направиш примерно 6 сесии интравенозно витамин С или куркума, но при някои пациенти просто не може да се чака 6 месеца или 2 години. Трябва да се направи за няколко седмици и тогава аз съм много за тези методи. Една забележка тук, куркумата, както всякакви други биологични агенти, които имат някакво влияние върху имунната система, има флипсайд, че може да причини автоимунно или пък токсичност. Дори самите броколи, както почнахме, Иренчо, може да са токсични за организма. Да. Окей, времето ми напредва, затова минавам на следващото слайдче. Това ми е много болна тема, защото много хора в момента взимат какви ли не supplements, чуват, ако пия, примерно, зеолит или спирулина, ще си направя детокс и почват да пият, обаче не е толкова лесно, защото си има процес. Първо, трябва да знаеш дали въобще ти е натруп, дали въобще го имаш метал или не, защото ако го нямаш в организма и пиеш някакви агенти да го изкараш в организма, те няма с какво да се свържат и ще ти направят беля. Обаче, както почнахме, всички живеем в токсичен свят, така че е много по-вероятно да има такова натрупване на метали, някои в по-голямо количество, друго в по-малко, зависимост на какво сте били излагани. И пак зависи от организма. Някои организми натрупват много по-лесно от други организми. Ако аз съм изложена на
кадмий може да не ми се натрупа в организма, ако примерно някой от вас е изложен. Затова примерно някои пушачи могат да пушат 20 години, нищо да не им се не нищо, но съвсем малко да им се натрупало, а някой друг един или два пъти second hand smoking и веднага получават раково образование. Всеки организъм си е индивидуален, но трябва да има източник и трябва, нали, да има натрупване някъде. След това, като гледам примерно supplements, които имат лейбъл Detox и видя какво има в тях, много от тези агенти въобще нямат, нали, въобще нямат способността да се свързват с тежките метали. Трябва, каквото взимате, трябва да може да има рецептор и да се свърже с, нали, с тежкия метал и да може да го завлече до елиминационен орган. Т.е. трябва да има способността да се свърже с тежкия метал или с каквото искате да изкарате от организма. И след това има две фази. Фаза на биотрансформация и фаза на транспорт. И обикновено фазата на биотрансформация става в черния дроб и тя не е проблем. Фазата на транспорт е проблем и това, което казах по-рано е, че за да може да се изкара от организма, трябва да има много неща на лице и това са тези неща тук долу. Нямам време да мина през всички тях, обаче виждате, че примерно за да фаза 2, за да работи, ви трябват антиоксиданти, трябва витамин С, Е, А, най-различни коензими, киселини, трябва ви глицин, таурин, цистеин и най-различни други. Трябват ви минерали, мед, цинк, магнезий, калий, селен, желязо, селен, жоро. Идваме тук. Ако едно от тези неща е в дисбаланс, може да ти прекъсне целият процес на транспорт. И всъщност лекарите, които правят детокс програми, казват, че понякога ако органите за елиминация са увредени, не работят, примерно бъбречната функция не работи или черния дроб не работи, ако фаза 2 нещо е прекъснато и не работи, тогава е по-добре да си оставите тежкия метал в организма, отколкото да пиете агент, защото ако пиете агент, тогава тежкия метал ще се премести от едно място на друго и дори ще е още по-трудно да го изкараш от организма и стават бели. Обаче, разбирате картинката, не е толкова лесна. Детокс съплемент, взимам го, изкарваме метала и аз съм окей. Металите са се натрупвали 5, 10, 15 години в организма и не може за една или две седмици да се изкарат. И при детокс програмите обикновено се прави пълна кръвна картина и урина и всичките тези кофактори и коелементи в процесите се изследват, за да се видят дали са наред. След това се вкарват в норма, чак тогава се взимат агенти. Още едно нещо исках да кажа, че примерно говорихме за обезпаразитяване. Паразитите, между другото, те се хранят с тежки метали и когато се правят обезпаразитяващи програми и паразитите умрат, те изхвърлят тежките метали обратно в организма. Тогава трябва да се вземат агенти за изкарване на тежките метали от организма и всичките тия органи трябва да са ви в, нали, перфектно състояние, за да може да се изкарат от организма. Така че дори за обезпаразитяването не е толкова лесно. Взимам това, 2 седмици го пия, паразитите са навънка, ама металите са тогава обратно в организма. Така че при биологията няма бързо решение за 1-2 седмици. Всичко е бавно с години наред. Да, кога става проблем? Когато, примерно, фаза 2 не работи, има бъбречно увреждане, жлъчката, между другото кафето много уврежда жлъчката, има дефицити, минерални дефицити, агента, който не се свързва с метала или, да, има, примерно, при бремени или при деца, тогава не се правят такива програми. Да. И сега нямам време, но си бях направила такива, ако имам време, всички тези методи. Хората не бързат, имаш време. Имам ли? 10 минутки, ма няма да мога през всичките да мина. Окей. Поне първите два, защото те са, виж, ако стигнем до инфанзивните,
аз без лекарски контрол никога не бих направила такова нещо. Затова те не са толкова важни, но поне може да минеме неинвазивните, защото те са в вашия контрол. Значи, елиминирането на източника като indirect detox, примерно дори да изкарате някой метал в организма, ако продължите да ядете в нали, такива съдове, които отделят метали, или между другото тия Станли чаши, които са такъв хайп в момента при младите момиченца. Наскоро направих ресърч, че те отделят тежки метали. Тоест трябва да си махнете всичките. Много хора минаха с страхуват от пластмасата и минаха на такива алуминиеви варианти на чаши или не неща. За готвене също минаха на алуминиеви варианти. Трябва да елиминирате източника. Водата, tap water, аз никога не пия, понякога готва с нея, обаче ако може да си имате desalination система да изчиства, тогава нали, е добре, защото водата е един от най-големите източници за тежки метали. На мен ми е болна тема водата, също и за флорида. Всички хора се маниачават на паста за зъби, а във водата има над 500 пъти повече флорид. Да, елиминирайте източника. След това хидратацията пак. Бъбреците са орган за елиминация, така че трябва да видите абсолютно чиста вода, чисти минерали, биологични форми, не синтетични, и усвоявате ли вода или не. Понякога, Иренчо ще помага тук, как може да си как може да се тествате дали усвоявате вода или не и всъщност как може да хидратирате. Сауната е любимия ми начин за детокс. Не само за детокс, обаче за задействане на хит шок протеини, които убиват ракови клетки и така нататък. Много любима. Лимфен дренаж, това също го правя. Научих го от онколожка. Много важно за детокс на тежки метали и противораков метод. Активен въглен. И какъв лимфен дренаж правиш? Значи имам си едно китайско как се казва? Да. Да, китайско, понеже той идва от Китай, мисля, лимфния дренаж, китайско дървено устройство и просто си правиш масаж с него, обаче си правя и dry brushing с четка, Миналия път говорихме за лимфния дренаж като четков масаж. Точно четков масаж си правя и е много важно четката да е с биологични косъмчета, а не с пластмасови. Правя си и с четка и между другото не трябва да се прекалява, защото по 5 минутки на ден е достатъчно. Аз като стрелец обичам да преувеличавам и като си взех четките и си викам 10 пъти. 10 минутки сутринта, 10 минутки вечерта и почна да ми се бери цялата кожа. Така че чил 5 минутки на ден с четка и е много за лицето също. Ако имаш примерно такива турбички под очите, ако си правиш с четка масаж, много джентъл, не да натискаш и се задейства лимфата, защото в много случаи тези турбички под очите са или идват от бъбреците, или идват от някакво блокаж на лимфата и като си правиш масаж с такава четчица и те самички, след няколко дена се махат, вместо да купуваш козметични кремове с синтетични химикали, които не действат. Четчица, да, много хубаво като метод. Обаче не само за лимфния дренаж може да прочетете така хората, които не са били на предишната ни среща за детокса. Има го качено в платформата на запис и може да видите точно описание как се прави всъщност правилен четков лимфен масаж. Да, много, и всъщност за детокс на тъканно ниво е много полезно, защото нищо друго не задейства лимфата. Всъщност
ако тренирате, нали, тогава лимфата ще се движи, обаче ако имате такъв застоял живот, нищо не я задейства и ако си правите четков масаж или то е едно дървено устройство за масаж и много помага. Да, активният въглен, аз по принцип не го харесвам, много хора го пият, примерно веднъж месечно или такова, обаче е много жесток, защото се свързва с абсолютно всичко и разбутва процеси, после трябва да видиш какво е разбутало, да се минерализираш обратно. Не го обичам, но е достъпен за нас. Тоест, ако имаш някакъв проблем или някакво съмнение, можеш да го правиш. И да, храната е лекарство. Всичките тези елементи, които участват в детокс органите, просто трябва да си ги набавяте, не от синтетични съплементи, сами от натурални биологични източници. Желязо, сусама има страшно много, аз съм вегетарианка, сусам, прополис, много хубаво желязо. Ако ядете месо, тогава ако е органично, ако не е органично, прави други бели, но пиле, примерно, много хубаво. Червеното месо има хеме желязо, което ако има някоя анемия е много добро, защото 80% от него се усвояват, обаче ако нямаш проблем, тогава причинява самия хеме проблем. Цинк от тиквени семки, мед от какао, да, трябва да си... селен от бразилски ядки. Просто ако източникът е биологичен, е много по-хубаво за организма, отколкото синтетичните. Виж, ако взимаш синтетични supplements, те идват с разни други химикали, дори да не са тежки химикали, идват с разни такива свързващи елементи, с капсулки, с какви неща, които не ти трябват на организма и се получава натрупване на други неща, които не ти трябват. Затова биологичните са по-хубави. Да. Зеолита го виждам много често като част от обезпаразитяващите програми. След като се направи обезпаразитяване, дават зеолит да изкара тежките метали от организма, обаче клинично е тестван и не е толкова ефективен. След това пектин, между другото, на мен много ми харесва като агент. Пектин има в ябълките, затова казват една ябълка на ден. One apple per day keeps the doctor away. Пектин има в ябълките пак. Ако може да си ги намерите в натурални форми, е много по-добре. Ако има съплемент с пектин. Обаче всичките тези, ако отидеме, нали, през целия лист, дори да са биологични молекули, примерно чесъна, ако ядеш прекалено много чесън, изтънява стените на кръвоносните съдове и причинява проблеми. Селена, ако ядеш прекалено много селен, е токсичен за организма. Тоест, всяко едно, ако го взимаш в съплемент форм, трябва да имаш нали, пълен контрол колко взимаш, така че да не се прекрачи границата, че да ти стане токсичен или да ти направи, както чесъна, нали, стънява кръвоносните съдове и да ти направи проблем на друго място. Орелата и спирулината, те са първо са хайп в момента, второ, дори лекари ги дават като много хубава алтернатива на синтетичните молекули, но пак има проблем с замърсяване, като дойдат като достигнат до нас, обикновено от самата преработка са много замърсени. Трябва да знаете какъв източник, дали има доверие, дали е чиста форма и така нататък. Между другото, нещо, което не е в листа тук, обаче наскоро го научих, са такива фулвик и хумик асид. Не знам дали сте чували. Аз, между другото, си ги пия тях, защото те са единствения агент, който детоксифицира на клетъчно ниво. Тоест от самата клетка е много ефективно
И всъщност, понеже се извлича от почвата, почти във всички случаи са много мръсни и няма начин да се тества дали хумик и фулвик асид са чисти. Като метод са много ефективни, единствените на клетъчно ниво, като форма, като достигнат до нас са много мръсни, обаче има един биохакер, който ги извлича и аз си ги взимам от него. И като почне да ги пиете, първите дни ти става много лошо, защото организма се детоксифицира, обаче после го усещаш. МСМ го научих от една натюропатка и всъщност е много интересно, защото няма много доказателства, научни доказателства, че действа, обаче тя го използва в неговата практика. И МСН е един от много малкото агенти, които само се свързват с лошите heavy metals и остават добрите в организма. Проблема е, че трябва да се взима в големи количества. Пак, ако нямаш проблем, аз никога не бих купила. Тя вика до 3 супени лъжици, 2 месеца. Това никога не бих го направила. Освен ако нямаш, примерно, нали, някакъв много сериозен проблем и трябва да се детоцифицира, обаче тя прави изследвания на урина и казва, че в урината не вижда увеличаване на добрите минерали и метали, като примерно цинк, магнези и така нататък, но вижда увеличаване на лошите heavy metals, т.е. МСН ги изкарва от организма и запазва другия баланс, обаче не е научно доказано и трябва да се взима в голями количества, което е проблем. Силно пак причиня някъде беля. Да, това е. След това отиваме към инфанзивните, обаче те, както казах, без лекарски надзор не бих го правила. Да, това е от мен. Дай да се върна към кола. Имате ли някакви въпросчета? Сега ти много ти благодаря за този. Моля. Да, много, много интересно и доста размисъл ни кара ни да мислим и малко да се плашим, но аз не мисля, че трябва да се плашим чак толкова много. Тоест, ето както разбрахме, ако ходим на сауна, едно удоволствие, 2-3 пъти в седмицата, ще сме супер. Разбира се, Да. трябва да следиме какво поемаме. Аз също от моя опит знам, че най-много токсини, тежки метали и не само тежки метали, без да разбереме как ги вкарваме през козметиката и през... Да, козметиката е голям. Да, и както са праховете, за тези, които чистим вкъщи, всичките тези битови химии също доста проблемни. Да. Аз за хорелата исках да те питам, но ти всъщност каза накрая. Просто имаш ли някакви дози за нея? И ще ви кажа нещо за спирулината за България. Да, имам разни дози. Всъщност на последното слайдче, чакай да видя. Шервам ли още или не шервам? Шерваш. Шервам ли? Да, окей. Ами да, ето тук имам спирулина, 2-4 грама дневно, обаче пак хорела 1,5-3 грама дневно. Много е индивидуално, защото всичко е баланс. Всичко е баланс и ако се наруши, нали, въпреки че е биологична молекула пак, черният дроб трябва да работи, фаза 2 трябва да работи, защото тогава не може да се изкара от организма и всъщност баланса, нали, ако се наруши, прави бели на други места. Да. Да, това имам като ориентировка. В България има една фирма, която гледат спирулина тук под носа ни буквално, някъде около Стара Загора. Доста чисто място, много сериозни биосертификати имат. И хубавото е, че може да си взимате спирулина, свежа спирулина, т.е. тя не минава през никакъв процес на преработка. Те я берат, смилат я и в едни бурканчета, в хладилни чанти ви ги изпращат, защото това е спирулина, която буквално за 14 дни се разваля.
Ако не, нали, дори в хладилника да стои, т.е. наистина няма никакви в нея допълнителни консерванти и се избягва това преработване и замърсяване допълнително на продуктите, за което ти говориш, нали, произвеждайки я в сух. Да, Така че аз между другото си той взимам. е много хубава. И можеш да ни дадеш линка за това, стана ми интересно за тези хуминовите киселини, Ох, те защото са аз много съм чела за тях. и Хумусовите аз. киселини се използват много и в земеделието. Изобщо в така, културите установено е, че ги няма в почвата вече. И биоземеделието много набляга на тях. Самите микроорганизми, които се увеличават с почвата, да може да си ги така произвеждат тези хуминови киселини. Те са много ефективни на клетъчно ниво, просто се свързват и изкарват всичко, обаче достигат до разни места в организма, където нищо друго не може да достигне. Примерно мозъка, имаш brain-blood barrier и така нататък, и те стигат до разни мънички места и на клетъчно ниво действат, много са ефикасни, обаче първо не могат да ги извлекат, второ, ако ги извлекат и отново замърсени и понякога са по-опасни, отколкото нищо да не правиш, обаче аз си ги взимам от един биохакер и знам, че той ги е проверил, защото той е обсес за тия неща. Исках да ти кажа за спирулината. Първо, аз си взимам куркума пресна, никога прахчета. И си я бела и си я готва. Ако можеш да си намериш всеки елемент в fresh form, да не, защото нали, има processed food, има и ultra processed. Ако е прахче, със сигурност нещо са направили и в много случаи са замърсени. Фреш винаги е по-добре, обаче спирулината е биологичният вариант на метилен блу. Знаеш ли метилен блу? Да. Тя е метилен блу в момента е хайп, което е синтетична молекула, боя за дрехи и хората го пият, защото задейства антиканцер pathways. Обаче спирулината е биологичната альтернатива на метилен блу и е много полезна. Казвам, че ние имаме щастието тук в България да гледат много чиста спирулина и да имаме възможност да достига до нас в свеж вид. И Да. всичко друго е супер вкусно. Искам да ми Няма пратиш. нищо общо, няма нищо общо с сухата спирулина, която не можеш да я ядеш по никакъв начин, толкова много мирише, само на капсули, докато тази просто има дъх на смляна трева. Много приятна. Между другото, БГ се казва сайт. Аз имам същото с куркумата, понеже винаги си я ям в фреш вариант и като имам паудър и не ми е куркума, като си ял истинско нещо, после знаеш, че преработеното не е. Курсове някакви, имаш ли идея, примерно в пиролината, ако искаш да я вземеш с такава цел, каква трябва да е продължителността? Трябва ли да се почива? Да. Значи, да. Имаше бели там, защото пак, нали, алтернатива на метилен блу и аз малко дълбах в нея, но значи всичките тези неща, ако се взимат прекалено, няма значение какво е. Дори, примерно, броколи, ако ядеш броколи в прекалено голямо количество, може да получиш автоимунно заболяване и самия елемент, който е детокс на броколите, е токсичен за организма. Значи всички тези няма значение дали ти бустват имунната система, дали ти детоксифицират организма. Ако ги взимаш в продължително време или в голямо количество, ти правят увреждане някъде. Или се натрупват самите те и са токсични за организма. Така че, между другото, тази онколожката, от която научих за лимфния дренаж и за dry brushing, тя си ги сменя непрекъснато. Си пие най-различни, но си ги сменя непрекъснато, зависимост какъв е проблема. Нали? Ти не пиеш просто защото нали, е хайп или нещо такова, ти решаваш проблем. Нали, ако нямаш проблем и пиеш нещо, или ако не знаеш защо го пиеш, кой проблем да решаваш, тогава е по-опасно, отколкото нищо да не правиш. Ако пиеш спирулина, трябва да знаеш какво точно нали, искаш да направиш с нея и я пиеш докато ти се реши проблема и след това отиваш на другия проблем. Да.
Да, но така, като говорим за профилактика, примерно, той има някакви, може би месец-два, след това, да кажем, не се пие, пие се нещо друго. Нали, Да, между другото, всички хора имат симптоми от това, че имат тежки метали, могат да не ги усещат изобщо. А, да. и не само за тежките метали, то, нали, за... Ами, знаеш ли, пример с ам, примерно за изчистване на черния дроб ам, има, как се казва, корен от глухарче, milk thistle. Как се казва milk thistle? А, И артишок. не е ли трън, такъв бял трън? Да. Да. Обаче аз не мога да ги пия повече от 2-3 седмици, защото ми се получава дехидратация от тях. Мгм. И, и всеки си има различен лимит. На опаковката пише до 3 месеца. Ако аз ги пия повече от 3 седмици, ми се получава дехидратация и цялата ми кожа изсъхва. Така че за спирулината също е много индивидуално. Дори и на опаковката да пише примерно 1-2 месеца, трябва да видиш как ти действа на тебе. И понякога, примерно за кореното бухарче, на опаковката пише 2 капсулки на ден. На мен са ми много 2. Аз пия по една. Понякога само една ти действа и нали, си свършва задачката, за която я пиеш и не ти трябва 2, защото всичките тези нали, ranges and recommendations, те са обобщени от, нали, от много Средни, да. хора. Така че си е много индивидуално. Аз винаги почвам с минимално количество и когато забележа нещо, спирам. Да. Но понеже най-редовно си правя курсове за черния дроб и забелязах, че след 3 седмици вече се обръща на негативната страна. А на опаковката пише до 3 месеца. Да, аз това, което само исках да вметна, така извън тези чисто физични и така видими неща, за които ти говориш и които можем да пипнем и да изследваме, в хомеопатията има така наречената хомеопатична детокс терапия съществува и има възможност да се направи детокс на тежки метали. А, Те се правят, както всяка една хомеопатична детокс терапия, за 2 месеца в покачващи се разреждания на съответния метал, който искаме да детоксикираме. Нещо, което от практиката съм видяла обаче, много важно, то все по-малко хора има с амалгами вече за меркурия, нали, за живака, говоря. Но все пак, ако някой има такава пломба, т.е. представете си, това е постоянен източник на живак в тялото, абсолютно задължително първо да я махне тази пломба и после да прави детокс на живака. Хомеопатичната детокс терапия е открита заради един лекар холандски, между другото, холандец я открива и я създава, защото е работил много с деца с аутизъм. Знаете сигурно, че една от така, причините за отключването са нали, тежките метали. За аутизъм там е много сложна историята, но една от причините, да кажем, е тази. И те са започнали да дават различни хомеопатични лекарства и да изследват урината на пациентите. И са виждали, като дават едно разреждане определен период от време, нали, отделя се с урината метал някакъв тежък. След това обаче спира. Те покачват разреждането и изведнъж нали, тялото започва, нали, мислят си, че са приключили с детокса, покачват разреждането, обаче започват отново да намират този метал в урината и така правят тази схема, която сега всъщност повечето лекари хомеопатия ползваме и наистина работи прекрасно. Разрежданията са от 30 до 10 м и се дават 2 пъти в седмицата за период от 2 месеца в покачващи се разреждания. И аз много често използвам с тях австралийската есенция за детокс на тежки метали, за да така подтикнем тялото все повече да отделя. И сега, като те слушах, си мисля, че човек, ако знае точно кой метал иска да чисти, би могъл нали, да приложи нещо от тези методи, за които ти говориш, или такива добавки, или пък просто да вземе и да пие през този период, да кажем, да ги сменя. Единия месец спирулина, на другия месец Mm. друго.
което да помогне и да се включи с сауните. А може би си спомняте, че миналия път, когато говорихме за детокса и ви разказвах за аюрведичната панчакарма, при тях едно от основните прочистващи всъщност действия, както те го наричат, това е всъщност сауната. И тяхната сауна е много хубава, защото главата ти е на хладно. Всъщност тялото стои, те развиват градуси, точно 65-69 градуса се развиват техните сауни. Обаче, нали, те са до тук, главата ти диша и хора дори с по-сериозни проблеми могат да ги ползват, а пък тялото започва активно да се поти. Те дори вкарват и различни потогонни билки в тази нали, там сауна и пара, която я вкарват. Така че още древните са измислили нали, как да се практикираме. Да. Да, имаше въпрос? Аз първо да благодаря за изчерпателната информация. Лекцията и тук то не че много въпроси не се подгизват. Три основни по-лесни за ежедневието. Много лошо се чуваме, обаче аз не можах да разбера, И Любов. аз не можах да разбера. И понеже чуваме, аз слава Богу, добре ви чувам. Чува ли се сега? Но трябва нещо по-близко до теб да държиш телефона, може би, да. И си в театър. А сега чува ли? Да. Сега да. Окей, значи, да, за сауните исках да попитам колко често е добре с такава цел да се прави сауна, за да има смисъл и колко пък и какъв е шанса човек да прецизира. Тоест става въпрос от време на месец, два, три или си има предвид ежеседмично. За сауната, между другото, аз направих един ресърч за сауната, защото ми е любимото, любимия начин за детокс. Значи трябва да се прави, има един пак лекар-онколог, казва минимум 2 пъти седмицата, защото просто всички сме задръстени с тежки метали, минимум 2 пъти в седмицата. Много е индивидуално, пак ако имаш голямо задръстване на тежки метали в организма, в началото може дори да не можеш да се потиш. 30 минути може нищо да не може да излезе от организма и виждаш как в един момент, около 15 или 20 минута, ако всичко друго е наред, организма просто преключва на този survival mode, където всичките хит протеини се задействат и тогава почваш много да се потиш. И тогава нали, гледаш около 5 минутки да седиш, когато истинското потене почва. Е много индивидуално. При някои хора е на 15-та минута, при други, които са много задръстани, е над 30-та минута, така че трябва да си го видиш при тебе. В началото може да не ти понася и примерно почваш от 5 минутки, след това 10 минутки. Не, аз като цяло издържам. Въпросът е, че трябва да има активно потене 10 на минути, така ли? Поне 5 минутки активно потене, след като се превключи. Примерно ти може първите без 5, 10, 15 минути въобще да не се потиш и изведнъж почваш да се потиш, поне 5 минутки да се изкарат и веднага го бържаш, за да не се върне обратно. Минимум 2 пъти седмицата, ако нямаш възможност, дори един път е по-добре. Обаче един път в месеца или 2 пъти в месеца може няма да... смисъл. Виж, значи това е баланс. Всеки ден нещо ти влиза в тялото от въздух, от вода, от храна, от уреди, от така нататък. И ако го правиш 2 пъти в месеца, ти изкарваш нещо, обаче баланса на това, което влиза е по-голямо от това, което излиза. Тоест минимум 2 пъти седмицата и много важно нещо за сауната, защото аз си направих проблем като стрелец, нали, пак overdo everything. Ходих по 4 пъти на сауна, обаче с тежките метали ти се изкарват и другите метали. И добрите метали. Аз си направих дисбаланс на минералите. Тоест след сауната трябва да си взимаш минерали, но пак по-хубава биологична форма, не в синтетична форма. Аз пих някакви синтетични електролити, които въобще не ми се усвояваха и пак ми се получи дисбаланса. Но сауната също като активния въглен изкарва и хубавите. И това е проблем. Да, какви са тези биологични минерали? Именно магнезий, нали,
един от най-важните минерали. Ако ходиш на сауна, магнезия ще ти излезне също с пота, цинка ще ти излезне от пота. Магнези, тиквени семки, може всеки ден да ядеш по една тиквена семка за цинк, за магнезий, бразилски ядки за селен. Т.е. трябва да си намериш откъде идват тия По минерали. една тиквена семка или по един пакет? Значи, не един пакет, обаче не една семка, примерно една шепичка. Между другото, Да. тиквените семки са антипаразитни, те са много хубави всеки ден профилактично да започваш деня с една Особено шепичка. ако си огледаме тикви вкъщи в градината. Да, тиквените семки са противоракови, противопаразитни и са пълни с минерали. Само не казвай какво ще има, дето вреди, че Привата. иначе вече Любче, по привата също. Отиваш Между другото, аз си мислех, Прива. българите толкова много ядат тиквени семки, сигурно затова нали, имаме такива хубави гени. Обаче трябва да внимаваш с ядките, защото те имат нали, мазнини. А мазнините имат polyunsaturated, нали знаеш, че има monosaturated fats и polyunsaturated fats. Монохубавите са в авокадо, в кокос, а в ядките са точно вредните мазнини. И тогава, ако ядеш прекалено много ядки, стените на клетките ти стават много слаби и правят други проблеми. Всичко е баланс. В тази работа. Аз стигнах до извода, че каквото и да правим, ще се мре. Не е така, не. Първо, виж, минава се през депресия, обезкуражаване, обаче след това нали, през много експерименти лични. Точно през експерименти и след това усвояваш нещата и дори самите биохакери, знаеш колко били си правят на себе си, докато се научат, но всеки трябва да мине през това. Какво е биохакер? Такива хора, дето експериментират. Не, такива, които се занимават с тези добавки. Не са лекари, но да, работят много в тази област. Добре, а има ли някакво място в София, аз това се зачудих, което човек може да ходи просто на сауна, без да е някакъв пълен пакет за спа? Защото аз знам места за спа, но да отидеш просто и така за 15 минути на сауна, това... Има, може да ги пишеме после в коментарите. Да, напиши ги, да се радвам. Иначе тези саунки, за които ви разказвах, аюрведичните са супер ефтини. Къде ги намираш? Човек може да си ги поръча по интернет и вкъщи да си има, те с гаваеми на всичкото отгоре. И може да си правите и вкъщи, ако имате място, разбира се. Но да, аз мисля, че Любчето имаше предвид и дали трябва целогодишно да се прави това нещо, Цвети, или има периоди, в които може, примерно 3-4 месеца после да се почива. Аз все пак си мисля, че лятото може би не е много подходящо време за сауна. Лятото е много, много трудно, да. Ти по принцип от жегата ще си се потиш. Аз си правя почивки. Финландците не си... Лошото е, че лятото човек се поти, но не може веднага да се изкъпе винаги. Така че това е тая. Да, Но добре, много благодаря, ще го проуча този въпрос с тия сауни, ще ми кажеш. И друго исках да попитам, аз за водата също не останах с някаква яснота каква вода да се пие, защото от чешмата зле, ако не от чешмата пак зле, нали, те пък имат тия микропластмаси. Това е друга голяма тема, защото първо водата... Ако не пиеме вода, още по-зле, защото не се изчиства органа. И въобще какво правим с водата? Нещо практично. Значи водата от чешмата няма значение в коя страна си, навсякъде е замърсена. Аз живея в Холандия и един мой колега, който е лекар, казва, защо пиеш вода от, минерална вода от бутилка, когато Холандия е известна с стрикните регулации за чешмяна вода и така нататък. Аз прочетох репортите на чешмяна вода, те са пълни с пластмаси, с наркотици, с противозачатъчни, какво ли не, и си викам, тая вода няма да я пия. Значи има няколко неща. Първо може да пиеш минерална вода от стъклено шише. Аз ходя до Германия да си купувам минерална вода в стъклено шише.
Това е един вариант, обаче пак има много минерали, които минералите са метали, може да се натрупат в организма и правят калцифициране и какво ли не, други проблеми, така че трябва да се сменят източниците. Значи в момента са много известни такива домашни desalination системи, където можеш да си сложиш на самия кран и тя ти чисти металите, или можеш да си инсталираш под мивката, да ти чисти, нали, водата, дори като се къпеш, някои хора си ги инсталират и в банята, защото пак през кожата ти влизат в организма. Проблема с desalination системите са пак, че чистат тежките метали, обаче в водата има много добри метали, които ти трябват за организма. И тогава пак може да се получи деминерализация. Хората, които имат desalination system, си чистят водата и след това добавят минерали, такива добри минерали в чистата вода. Също като сауната. Чисти ти всичко и после трябва да взимаш допълнителни неща, но има най-различни методи. Значи проблема също е, примерно, ако имаш desalination, има такива филтрчета, които се закачват на чешмата, обаче пък те хващат много мухъл и тогава ти се натрупва в тялото мухъл. Аз мисля, че има една система, която много хвалят за такава обратна осмоза. Вода, система. Каква система, Иренка? Обратна осмоза. Да, това е desalination system, да. Ти не беше ли казвала преди много време това? Осмоза, се постига с замразяване. Да, това е един много хубав метод, който структурира водата и може да се изхвърлят доста голяма част от примесите. Аз трябва, знаете ли, това ме подсеща, Любче, благодаря ти, ще го посна това нещо като рецепта, как се прави. Защото аз така и не разбрах каква вода да пия, то толкова сложно изглежда, че то, че ще се мре е ясно, но... Обаче, няма да се мре, positive thinking, няма да се мре, не, обаче това, което исках да кажа, че чешмяната вода е много по-голям източник на тежки метали, от какъвто и да е било друг. Примерно, ако вземеш флуорид, който е в пастата за зъби, в водата е над 500 пъти повече. Добре, примерно изворна вода, примерно от Хисаря, от Витоша, от това, такива, които има, ако си наливаме. Значи зависи. В презентацията, която направих, понякога зависи как изворната вода стига от тебе. Много често, примерно, изворната вода е източник на олово или на някакъв друг метал. Зависи как стига до тебе. Дали минава през нещо, което има тежки метали и носи със себе си тежките метали или не. Ако е бутилирана, обикновено те ги тестват и ти казват какво има, но всичките минерали също са и метали, т.е. изворът... Имаше една много интересна история, че хора, които живеят до извори и пият изворна вода, им казват stone men, защото когато станат по-възрастни, тялото им просто става като камък, нали? Защото всичките минерали са се натрупали в тялото и им казват stone men. Така че не е много хубаво, обаче виж, ако ти ходиш на сауна и ако правиш всички други неща, минералите ще ти се изкарат от организма и когато пиеш минерална вода, ти просто ще си ги върнеш обратно. Не е толкова опасно, колкото, примерно, ако само пиеш минерална вода и не правиш нищо друго, но трябва да си имаш едно предвид какви минерали са в тази минерална вода. И аз я сменям, между другото, има няколко неща, понеже тази вода от Германия, която пием, едни минерали, те са в една доза. Обаче минералната вода в Белгия има съвсем други минерали в друга доза. И аз като си ги сменям минералните води, те си се регулират по някакъв начин, така че да не се натрупват прекалено много. Вода ли по-добре или минерална от бутилираните? Моля? От бутилираните изворна или минерална? Зависи какво има вътре. Аз би ги сменяла. Не едното или другото ми, примерно. В България изворните води са бедни на минерали. Тя затова пита по-добре. Обаче изворните, като са правили ресърч, изворните, не минералните, ами изворните води са източник на олово. Не знам как стига оловото до изворната. Обаче при оловото, като гледах ресърча, изворната вода, изворна специално, нали, не минерална, беше като главния източник за
влизане на олово в организма. Не знам, трябва да направиш, трябва да видиш дали е тествана и какво има там. Или може, ако примерно, аз си спомням, сме ходили в банки, сме си наливали изворна вода, там може да дадеш от тази вода на някаква лаборатория, да тестват какво има и тогава знаеш. Но знам, че изворната вода, не знам точно как стига до самия източник, но беше спомената в ресърчите като един от основните източници за замърсяване на организма с олово. Аз бих си ги сменяла, просто трябва да си ги сменяш. Най-добре е разнообразието, както в храненето, така и във всичко, което употребяваме. Добре, За водата, Любка, за вода, която е мотивирана с филтър, аз просто се чудя реално. Реално си най-добре да си го... Човек ходи на сауна и пие вода. Каква вода, където го е пробвал това методено? Ясно е, че всичко има, че всичко е зле. С чистене, просто тази, която си тече от крана, ма да е с филтрите. Просто да ми пречиства. Ами между другото и аз това го срещам най-много. Reverse osmosis или desalination, такъв уред за изчистване. Обаче, ако ходиш на сауна и ползваш такъв уред, нали, водата, която излиза от там, да, водата, която излиза от този уред, няма абсолютно никакви минерали, т.е. трябва тогава да си набавиш минералите по друг път. Докато, примерно, ако правиш сауна и след сауната пиеш минерална вода... Обаче аз не съм сигурна, това трябва да го проверим, аз не съм сигурна, че в обратната осмоза се махат всички вещества. Така казват, между другото. Това се постига с дестилираната вода. И тя е различна от тази с обратната осмоза и мисля, че в обратните осмози не се махат всички минерали, но това може да го провериме. Просто е така като задача всички да... Добре, супер, проверим, ще те питам. Пък и другото нещо е за когато човек седи в минерален басейн, примерно, като говорим за през кожата, особено горещ минерален басейн, това добре ли е или не? Ами зависи пак в какъв басейн си. Това е голяма наука. Аз имам колежка, кожен лекар, който завърши цяла такава специалност, след като 5 години учи за кожни болести, сега още 5 години учи само за минералните води и тяхното лечебно действие. И тя специално сподели с мен, че в България, понеже имаме много минерални води, много видове минерални източници, не източници, а извори, тук може да се лекуват голямо разнообразие от заболявания, но нито един от тези извори не е безопасен, ако да стоиш повече от 15 минути в такъв тип вода. Аз когато работех в Велинград, нали, там има едни от така известните минерални води в България. Работех в такъв диспансер. Там рехабилитаторката, която беше, много се ядосваше, че на пациентите, че няма слушат и стоят в този минерален басейн, се киснат, като че ли са в нормална вода. И всъщност после получаваха ритми, високо и какво ли не още. Нали, ходехме да ги спасяваме по спешност. Така че кисненето в минералните басейни трябва да е много умерено. Нейната доза беше не повече от 15 минути, за да е безопасно. Но пак е някакъв начин, нали, ти да набавиш минерали, ако смяташ, че иначе не си ги набавяш. Така че, когато човек живее по... Между другото, аз нещо важно не споменах при детокса, обаче, значи първо хората много подценяват кожата като орган за, нали, влизане на тежки метали, но също и за детокс. Значи, при раково болни също правят бани, минерални бани с sea salt, с магнезия или Epsom salt. Това е като детокс метод. И другото нещо е такива бани на краката, между другото. Детокс от краката. Също един от... Аз го нямам в презентацията, това е един от най-хубавите детокс методи, защото откъде излизат токсините под мишниците и от ходилата. И ако нямаш възможност, примерно, да си правиш баня или да отидеш на сауна, просто си правиш едно легенче с Epsom salt или джинджер, може да си сложиш джинджер, не си слагай куркума, аз си направих с куркума, ставаш оранжев. Ставаш оранжев. За 3 седмици.
правиш си бани с sea salt, с Epsom salt, с ginger, с оцет, между другото, сода за хляб, също детокс, и си слагаш краката и от краката ти излизат токсините. Но А всичко на дори... куп ли се прави или се редуват? Аз понякога си слагам на куп, по някой път си редувам. Не знам дали има канцелиране, ако ги свържеш, ама по принцип си ги редувам. Обаче също в момента хайп, имат едни машини с иони машини, и си слагаш краката и през ходилата изкарват токсини. Обаче не знам дали е истина или не, още не съм ги проучила, но детокс през ходилата е един от основните методи за детоксифициране. Ако си правиш банички всеки ден, ако не можеш да ходиш на сауна всеки ден, поне гореща вода и си ги редуваш джинджер. Това е супер, наистина супер идея е това. А тези лепенки, които се продават за детокс през стъпалата? Много ги ползвах, не съм забелязала абсолютно нищо. Не знам дали са хайп, дали работят, обаче си правих много курсове и не знам. Значи, нали знаеш, в България по някой път, като някой се разболее, слагат лук или чесън отдолу на крака, също детокс. Би трябвало теоретично да работят тия лепенки, обаче не знам, лепенките, които аз ползвах, ми се струваха скам. По-скоро бих си направила сама нещо, примерно слагаш си лук или чесън или куркума не дей. Не куркума, защото тогава всичко става оранжево, и си ги слагаш отдолу. Теоретично трябва да действа, обаче трябва да си намериш правилното, където от фирма, тествано и така нататък. Аз ползвах едни, мисля, че бяха скам. Това с Epsom salt звучи добре. Между другото, няма да дехидратира. Epsom salt го дават на раково болни. Карат и всеки ден да си правят баня в Epsom salt, за да се детоксифицират. Между другото, една от следващите теми, които скоро ще пусна и за всички се отнася, може би ще ви е много интересно, това е за външните методи на въздействие върху тялото, и там ще дам доста рецепти точно за такива компреси. Както за редуване, така и за детокс, и мисля, че ще ви е много интересно. Да направим някаква среща, който е ползвал нещо от тях, да каже как се чувства. Който има надежда за живота, да се включи. Последен въпрос тогава за лимфния масаж, за лимфния дренаж. Това знам, че има такъв тип масажи при човек, в който се раздвижва целият лимфоток. Това не е ли по-дълбочинно и по-добре от това с четкането, или е по-добре? Знаеш ли, различно е. Различно е, защото ако отидеш при човек, който прави масаж, значи има лимфни точки и лимфни възли. И те знаят къде са, и Ренчо, силно ти можеш да кажеш повече на тази тема, и те просто натискат тия места. Примерно имаш тук лимфни възли, и ако си правиш масаж, се получава детокс, нали? Ако имаш някакви проблеми, примерно турбички под очите и така нататък, ти знаеш къде са точките. Ако си правиш лимфен масаж на лицето, нали, можеш да ги раздвижиш и да се детоксифицираш. С четката е различно, по друг начин действа. Действа повече първо обхваща, нали, цялото, не е толкова натискане, на външния слой на кожата, и просто задейства всичко да се мърда. Тоест, едното е натискане, другото е... Просто са различни методи. Има още едно нещо за лимфен дренаж. Това са тия вибриращите vibration plates, където в момента са много модерни и хайп. Аз си го правих това също, като имах карта за фитнес, и е много яко, защото, нали, се качваш на една vibration plate и тя цялото тяло ти раздрусва и тогава лимфата се задейства. Друг метод. Също казват скачане. Ако скачаш всеки ден цялата лимфа, това е много хубаво. Батутите, упражненията. И е много естествено. Просто всеки ден почваш деня с скокове, цялата лимфа ти се задейства, ако мразиш да тичаш или да правиш други упражнения. Но просто всяко действа по различен начин. И нали, това при хората с масаж, те просто знаят къде са точките и натискат на правилното място и го въздвижват. Обаче
всеки метод действа по различен начин. Пак може да си ги редуваш. Супер, много благодаря. Наташа има въпрос. Чакайте да го видим. Къде е? Здравейте! Здравей, направо го кажи. Аз, да кажа, че щом сме тук, значи си имаме надежда за живот. По повод продължение на репликата. Исках също да допълня това, което в предната лекция ти, Ренка, беше обявила за рисиновото масло. Аз много съм чела и съм слушала Барбара Онил, точно така, Барбара Онил. Тя много дава рисиновото масло за детокс, въобще и на ходилата, и на черен дроб. И въобще така просто само бих могла да допълня, който се интересува, може да наистина да допълня. Наташа, между другото, друг пропуск, рисиновото масло, 3 слоя навътре навлиза единственото масло, което навлиза толкова дълбоко в организма. Хората си го слагат на пъпчето, за да си детоксифицираш черния дроб. Тоест, всяка вечер, преди да легнеш, където си е черния дроб, си слагаш и на пъпчето. Под мишниците за лимфи. Някои хора си имат ходилата, откъде излизат токсините, под мишниците и под ходилата. Онколожката, която каза за dry brushing, също рициново масло, номер 1 метод за всички раково болни за детокс. Може да си го правиш, между другото, говорихме за козметиката, за колко химикали влизат в кожата. Може да си го слагаш на лицето, за изправяне на бръчки, за детокс, за какво ли не, обаче много spot-on, един от най-натуралните и ефективни методи за детокс. Тоест на пъпчето, под мишниците на краката, ще имам да апдейтвам презентация. Просто се взе, защото Иренка беше го включила и аз тогава се поинтересувах и видях даже, че има такива комплекси, които са директно за налагане компрес, който да е на черен дроб, на гърлена чакра. Направени ли, Наташа? Направени директно напоени? Не, те не са напоени. Това е всъщност тъканно направено компрес, който аз си слагам върху него рисиновото масло. Имаш предвид, че има специални тъкани, които Да, имат и специално такива комплекси, които си включват там колкото части човек желае. Да, има нужда, Но аз също много ги ползвах рисиновите и при моите баба и дядо, които вече са от другата страна. Много ги ползвах и за ходилата им правихме такива компреси. Благодаря ти за това подсещане. Не от миналата презентация. Супер. Има ли други въпроси? Някой нещо да допълни? Аз исках да попитам, колко време се държат тези компреси с рициновото масло? Зори, държи се 1 час, обаче можеш да го видиш много подробно на предишната презентация от миналия път. Екстра, ще я прегледам час. Той е записан, предишната ни среща е записана и там има за рициновото масло така хубаво, подробно обяснено. Обаче можеш и примерно вечер преди да си легнеш, да си сложиш на пъпчето или под мишниците и да си спиш с него. И не като компреса, ми просто да капнеш. И докато спиш прави детокс, му е малко тежко и цапа. Даже има готови такива лепенки за пъпки. Тоест капваме масло директно в пъпа и лепенка направена. Лепенка, която в средата има като тампон, което всъщност да обере мазнината и да не цапа тъкани и бело. Наташа, пусни ни един линк там в коментарите. Аз ще ви пусна те за тия китайските сайтове, но там работят. Ползвала съм ги, аз даже като съм правила такива компреси, вечер си лягам с него и примерно 6-7 часа си стои сам. Няма... Само да допълня нещо, което е много важно, съм забравила да го спомена. Всеки орган си има определено време, когато се детоксифицира.
И примерно черния дроб се чисти между 1 и 3 часа през нощта. Затова хора, които примерно имат много кортизол, те се будят между 1 и 3 часа и се казва the 3 a.m. wake up call, което означава, че черният ти дроб е задръстен и имаш прекалено много кортизол. Тоест, ако искаш да си детоксифицираш черния дроб, ако си го правиш сутрин 1 час, няма да е толкова ефективно, нали, в сравнение с това да си го сложиш вечерта, преди 1 часа, нали, преди да легнеш и да спиш с него и през нощта да се детоксифицира. Белият дроб е след черния дроб, между 3 и 5 сутринта, но всеки орган на организма си има определен интервал, в който се детоксифицира и чисти също мозъка през нощта, докато спиш. Всичките токсини излизат от мозъка, затова хора, които имат нарушен сън, токсините остават в мозъка. Между другото, и Ренчо, ти спомена по-рано за аутизъм. За аутизъм беше, нали? Всичките токсини най-много се натрупват в мозъка и е най-трудно да се изчистят оттам заради blood-brain barrier, че никакви агенти не могат да стигнат до мозъка. Обаче много от мозъчните заболявания идват от тежки метали, които просто са отишли там и са се натрупвали. Така че съня като индиректен детокс метод също. Мозъка се детоксифицира самичък, докато спиш, така че трябва поне 8 часа сън на ден. Добре, други въпроси? Нещо да ви е хрумнало? Надявам се, че беше интересно и полезно за всички. Ако няма други въпроси, Цвети, много ти благодаря. Моля. Така, доста полезни неща си взимам от твоето изложение. И ще продължиме най-вероятно с темата за детоксите. Така през някоя и друга среща ще се връщаме към тази тема, просто от различни ъгли, защото тя е много обширна тема и тук може да се говори много. Може да поговорим нещо за детоксите, свързани с пиенето на антибиотици, нали, изобщо с химията, която, нали, през лекарствата. Накрая ще стигнем и до детокс на ума, разбира се, защото психиката и ума също са много важни в тази посока. И знаем ние, че каквото мислим, нали, си го произвеждаме накрая. Така че и за това ще поговорим. Следете ни темите. Те, отново напомням, че те са обявени предварително с доста месеци напред. Можете да видите основните теми, по които ще говорим. Подготвила съм ви нещо много интересно за есента. Ще поговорим за едни много интересни есенции, които са направени от един швейцарец, от белия имейл. Ще се пренесем малко в духовността и в духовната сфера, защото там се оказва много интересно за всичките ни блокажи. Ще поговорим за K-Power, както Наташа ни обещава също да ни запознае. Изобщо ще има много интересни теми, така че ги следете. Те са в календара в School, може да ги поглеждате. Ние си запазваме правото да прибавяме по някоя тема, не да ви махаме, но да ви прибавяме, може би, в някакви моменти. И специално за детоксите, знаете, че ще има още теми в тази посока. И една от темите ще бъде и за водата. За водата искам много да поговорим. Просто още така търся човек, който да е много запознат с тази тема. Аз доста неща съм експериментирала с нея, даже съм мерила много голям процент от водите с разни уреди преди години, но все пак, ако намеря още така човек, който е по-запознат от мен с тази тема, специално ще го поканя. Да, Наташа, да. Иренка, аз се питам само по повод на водите. Не знам с Иван Тодоров да ми си говорила, дали имаш предвид нещо от него. От кой? Иван Тодоров. Не, от Иван Тодоров не съм. Той, нали, радиестезиста имаш предвид. Той е радиестезист, но той има изключително много познания и той години наред е изследвал водата.
Мгм. Освен нали, с негови лични замервания, за мен той е много вещ по темата, просто така го давам като идея Идея. за размисъл, да. Да, Да. добре, благодаря ти. Аз от него само съм взимала, той ми е давал лично тези картините, които е заснемал на хомеопатичните лекарства. Не знам дали си ги виждала, но са много интересни. Да. Той лично ги е снимал, как разтворени, просто е удивително. Нали, виждаш снимката на туя и после разтворена и потенцирана във водата, виждаш как молекулите на водата са се преподредили като листото на туята вътре. Да. Аз много се бях запалила, като излезна книгата на Масаро Емото за кристалната решетка на водата и структурата. Не можах да намеря, разбира се, толкова прецизен микроскоп, през който нали, аз да мога да го видя това нещо. Не, че не вярвам на това, което учените са открили, но това, което направих в домашни условия, беше да структурирам вода с различни неща, които съм намерила и замразявах тази вода и наблюдавах как ще изглежда ледения блок. И имаше наистина разлика. Тогава бях снимала даже и видео за това, защото за мен беше много интересно. Нали, така е любопитно как в битови нали, условия мога да си направя моите експеримент за това нещо. Така че, но за мен нали, от него съм получавала доста информация за водата. Да. Обаче, знаеш ли, сега ме тригър, защото има един индиец и той казва eat water, don't drink water, понеже в растенията водата е в правилната структура и форма. Тоест, ние си говорихме за минерална вода, за чешмяна вода. Формата там не е правилна. Обаче в растенията е правилната форма. Има един индиец, казва eat water, don't drink water. Ако си я набавиш от растенията, ще се хидратираш много по-добре, отколкото ако пиеш. Има един, между това също много ширна тема, един друг лекар и той каза, че всъщност водата, която ние усвояваме не е H2O, ми е H3O. Тоест е някаква съвсем различна кристална форма на водата, ама не съм дълбала на тази тема. Тоест, да. Ще направим една дискусия Да. на тази тема за водата. Или са някакви кристалчета, трябва да мине в H3O, за да се усвои. Да. А кокосовата вода ми хрумва, какво мислите за нея? Тя нали водят много хидратираща? Тя е доста добра, между другото. Да, много е добра, между другото, за спортисти е най-хубавия естествен електролит. Има най-различни минерали в нея. Проблема е, аз между другото с Лена ми си говорих на тази тема, защото тя пие кокосова вода от магазина. Кокосовата вода в магазина е пълен скам. Преработена, не е като истинската. Ако си вземеш кокосов орех и си изкараш водата от кокосовия ореха, е най-хубавото нещо, което можеш да пиеш, защото пак eat water, don't drink water, правилната структура с електролити вътре, най-хубавото нещо, обаче тази, която се продава в организма е преработена, концентрацията първо слагат. Не може истинска кокосова вода от кокосов орех да струва 2 лева или 2 евро или 5 евро. Не може просто. Самата преработка ще ти излезе много по-скъпа. Какво правят те? Взимат малко кокосова вода или слагат допълнително друга вода, слагат някакви овкусители, слагат захар и това, което идва до тебе не е истинска кокосова вода, дори да твърда, че е истинска. Така че аз не бих пила. Между другото, вече и в България има такива зелени кокосови орехи. Да, ако си вземеш и си го направиш сам. Нещо трябва да измислим в България. Обаче, виж, за да си направиш сам кокосова вода, колко кокосови орехи ти трябват и колко ще струват? Това може Еленка, да си не знам, аз между другото не се шегувам, малко се отчаях, защото то няма нещо, което да може човек да вземе. Така че малко си като в шахмат. Поне аз така се чувствам. Знаеш ли, не, окей, това е нормална реакция, обаче просто, стъпка по стъпка. Всичко, което е процест food в магазина, го махаш. Другото, дори да не е правилното, ще е по-добре от първия вариант. Тоест, ако имаш
кокосова вода в пакет, това е packaged processed food. Няма да е добра. Ако имаш, какво беше, бадемово мляко в опаковка, processed packaged food. Има най-различни добавки и такива неща. И трябва да избягваш всичко. Нали, някои хора казват, if God didn't make it, don't take it. Нали? В България има много места, където можеш да си намериш от баби или от дядовци чисти плодове, зеленчуци, дори месо може да си намериш Кой знае по-чиста с какво са форма. бръскани, кой знае дъждовете какви са. То, щом Да. като на минерална вода, Храната е Да, голяма може да... Виж, само ако махнеш всичко, което е пакетирано и което е минало някакъв процес, какъвто е било на преработка, всичко друго, което примерно е, дори и да са пръскали с пестициди, значи може да си говорим как да махнеш пестицидите, ако ги натопиш в сода за хляб за половин час, почти всички пестициди се свързват към содата за хляб и се махат от страната. Аз си бела ябълките и си бела, нали, всичко, като го обелиш, не е чак толкова, нали, мръсно. Обаче, ако махнеш всичко, което е в опаковка, което е минало преработка и ядеш, нали, естествени неща, примерно плодове, зеленчуци, тогава тялото ще се чувства много по-добре. Всичките тия млека, между другото, и сега има голяма атака на Alpro, където прави тия бадемово мляко, овесено мляко. Те са много вредни, между другото. Имат много добавки вътре. Бадемите самите като храна имат оксилати, овеса като храна е старч и ти вдига глюкозата, и ти вдига инсулина, и има тежки метали. Всичките тия млека, кокосовото мляко, със сигурност не е истинско кокосово мляко, но аз не бих ги пила, честно. По-добре чиста вода да си пиеш вместо такива преработени. И козе мляко. Козе, да. А2 казеин. Но, Любче, не се отчаивай, ще ти дам рецептата за замразената вода. И надявам страшно. Също пречистената, като я минеш през хубави абсорбанти. Тези каните, например, тази, която на мен ми я подарих, аз забравих как се казва. Тя е доста добре чисти водата и със сигурност не прекаляваш чистенето. Така че има варианти. Може би ето сега твоите въпроси така ме навяха на мисъл да направим следващия път какво трябва да взимаме. Може би как да се бориме с депресията след лекции. Ще бъде полезна тема. Не, шегувам се, ама... Да. Добре. Но да, в смисъл трябва да се... Знаеш ли, и погледни предишната лекция, защото там имаш много лесни стъпки, които можеш да правиш и 2-3 пъти годишно, ако ги правиш, доста от нещата излизат от тебе, плюс като прибавиш сауната за зимния сезон и общо взето доста голям процент от нещата. Да, аз това си фокусирах въпросите около простите стъпки. То не, че няма много, но викам нещо, да може да се направи. И освен това има и предвид, че нали, тялото е невероятна машина. То вече ние нали, си говорим всякакви неща, но то почва да се учи как го тровим, а пък то как да се спасява. И всяко следващо поколение става по-добро на тази тема. Но така, добре, желая на всички така да се вдъхновят, да почнат да използват част от информацията, която Цвета ни даде, защото беше доста полезна. Не дейте да се плашите толкова, има варианти за чистене. Просто трябва да знаем, че трябва да го правим. Това е. Преди 5000 години, аз ви казах, аюрведичните лекари са казали да се чистим 2 пъти годишно, а пък сега ние нали, трябва сигурно поне 2 пъти да се чистим годишно. Така че и малко по-отговорно към храната и към водата. Това е, както и към козметиката ни. Но има варианти, стига човек да знае, че има такива проблеми и да е готов да ги реши. Защото най-големия проблем са ни навиците всъщност. Това е. Имаме навик, който не искаме или не можем да се откажем, пък той не е най-доброто нещо за здравето ни и трябва да се борим с нас преди всичко. Добре, ако няма други въпроси, отново благодаря на всички за участието и се надявам да се виждаме и на следващи срещи, дори самите да подавате информация,
какво ви интересува и какво не. Да пишете коментари в School, за да става по-жива комуникацията ни. Добре. И аз благодаря и хубава вечер от мене. Хубава вечер. Мерси. Чао.